Китайските учени откриха наскоро нещо интересно на Луната. Един необикновен кристал. Нещо повече. Открили, че този кристал може да замени ядреното гориво. Останете с нас до края на видеото, за да ви светнем повече по темата. Съставът на Луната е мистерия, която дълго не може да бъде разгадана. Половин век мина от мисията на НАСА Аполо и за съжаление от тогава не сме посещавали много Луната. Затова не е изненада за никой, че не е толкова просто за нас да я проучим. Но наскоро се направи пробив точно в тази посока. Декември 2020 година китайските учени изпращат сондата Чанг-Е 5. Мисията е кръстена на древното китайско божество на Луната Чанг-Е. След като сондата отива до близката страна на Луната, прекарва няколко дни там в копане на повърхността, след което се връща на Земята, като цяло събирайки близо 2 кг лунна скална маса, като базалт, втвърдена лава и други. И да, не звучи много впечатляващо, но това е малък пробив. Все пак лунни проби са разглеждани последно през 1976 година. Тези проби са изключително важни да научим миналото за нашия свят, като например много дълги години се борим да разберем как нашата Луна се е заформила. Да, има много теории за това, но все още не може да се намери подходящо доказателство за която и да е от тях. Благодарение на последните няколко мисии до Луната и компютърни симулации, учените най-накрая успяват да намерят истината. Луната се ражда, когато друга случайна планета Джудже се разбива в Земята, преди милиони години. Тази планета Джудже е била малко по-малка от Марс. Фрагменти от Земята отшли в космическото пространство, някои от тях обаче останали в орбита, където се сблъскали и се заформила Луната. Звучи доста плашещо, но раждането на Луната е най-доброто, което се случило на Земята. Ако не беше този красив сателит, всичките океани щяха да са малки гьолчета. Животът на Земята нямаше да се заформи въобще. Това до тук е едно впечатляващо откритие, но това не е всичко. Проучвайки събраните проби, учените от Пекин откриват нещо наистина необикновено. Много рядък лунен кристал. На пръв поглед нищо специално, дори леко скучен. Малък прозрачен монокристал с дебеляната на човешки косъм. И в миналото са намирани такива неща на Луната. Тези кристали са заформени в резултат на вулканична активност, точно като гранатите тук на Земята. И да, на тези места, на които са открити, също са били поразени от вулканична активност 1,2 милиарда години назад в миналото, което от своя страна значи, че Луната е на над милиард години. Но това не е най-важното нещо, а фактът, че тези кристали са направени от уникален материал, такъв какъвто досега не е виждан. Изследователи от Националната минералогична асоциация потвърдили, че такъв състав не може да бъде намерен никъде на Земята. Кристалът е кръстен Чангезит, на по-рано споменатото божество. И това е още едно постижение, защото това е шестия неизвестен минерал, намиран досега на Луната и първия намерен от Китай, която от своя страна е третата държава в света, която прави такова лунно откритие. Този забележителен кристал не е единственото нещо, което намират. След като го проучват, откриват още 140 000 други частици. Измежду тях ученици се натъкват и на Хелий-3. Но какво прави това толкова важно? Това е един от елементите, който захранва Слънцето и други звезди в нашата Вселена. Когато казваме да загасим Слънцето или Слънцето гори, много хора си мислят, че Слънцето е една огромна огнена топка. Но това далеч не е вярно. Горенето на Слънцето е напълно различен процес, който е наречен ядрен синтез. Процесът е сравнително простичък. По време на тази реакция водородът в звездите се превръща в хелий. Този прост процес обаче е един от най-бурните в нашата Вселена. Водородните атоми постоянно се отблъскват един от друг, защото всички са положително заредени. Затова могат да продължат да се отблъскват един от друг, ако не бяха звездите. Оказва се обаче, че звездите си падат малко измамници. Звездите имат такава силна гравитация, че буквално привличат към себе си милиарди такива атоми. По този начин атомите се сбиват и образуват нови по-тежки елементи, като споменатия хелий. И когато това се случи, изхвърлят огромно количество енергия в космоса. Накратко, така Слънцето гори. В същото време пръска толкова много енергия, че дори не можем да си го представим. Но да се върнем на какво е Хелий-3. Това е елемент, за който дори Слънцето би казал: братле, трябва да се успокоиш малко. Синтеза на Хелий-3 атомите освобождава още повече енергия в сравнение с обикновения ядрен синтез. И най-важното е, че не замърсява атмосферата с токсични вещества като радиация. На Земята Хелий-3 е в изключително малки количества. Преобладава в атмосферата ни в съотношение 1 към 1 милион. Освен това, постоянно се опитва да избяга от нас обратно в космоса. Наскоро обаче учените откриват, че има място, където този елемент присъства в обилни количества.
И както вече може да се досетите, това място е Луната. Смята се, че има повече хелий-3 на Луната заради слънчевите ветрове, които постоянно бомбардират лунната повърхност в продължение на милиарди години. Затова сега този елемент може да се открие навсякъде по повърхността й. И все пак не е чак толкова много, ако го сравним с количеството, което може да се открие на Юпитер или Сатурн. Само за сравнение, с 25 тона хелий-3 е възможно да се осигури енергията, която да захрани САЩ за около една година. На Земята има 35 000 тона хелий-3 и повече от 1 милион тона на Луната. Само тези източници биха захранили САЩ за хиляди години. На практика в бъдеще хелий-3 може да се превърне в нов източник на екологично чиста енергия, като на практика е по-добър от ядреното гориво във всеки един аспект. Просто защото хелий-3 не оставя никакви вредни вещества или радиация. По-силен е и не чак толкова опасен. С други думи, тази екологично чиста и ефективна енергия може да бъде революция за нашата планета. Тук няма как да не възникне въпроса какво чакаме, защо вече не го използваме. Разбира се, има малък проблем, който ни възпира. Никой все още не е изобретил нещо толкова здраво и горещо като звездите. За да може да използваме хелий-3 са ни нужни брутална температура и налягане. Освен това ни трябва термояден реактор, който още никой няма представа как да построи. За сега. Дори да успеем по някакъв начин да го загреем до такива температури и да достигнем определено налягане, все още нямаме представа как да го контролираме правилно. Затова дори да имаме неограничено количество хелий-3, няма да можем да го използваме. Все пак има голяма сила, която стои зад хелий-3. Затова не е изненада за никой, че много държави вече се състезават за ядрените ресурси. Сега, след като Чанг Е открива нови запаси от хелий-3 на близката страна на Луната, това състезание може би бързо ще се превърне в глобално. Като например Китай възнамерява да пусне нова лунна мисия още през 2024 година, наречена Чанг Е6. По време на тази мисия искат да съберат проби от далечната страна на Луната. Откриването на лунни кристали е много важно за нас. Те могат да помогнат да се намери нов начин за създаване на хелий-3. И ако успеем да направим това, човечеството ще навлезе в нова ера. Но за да стигнем въобще до там, трябва да решим поредица от проблеми. Като например как да доставим много от тези кристали тук на Земята, или как да ги накараме да произвеждат енергия. Може да се надяваме, че в близко бъдеще тези проблеми ще бъдат разрешени и ще можем да произвеждаме чиста, безопасна и неограничена енергия. Благодаря ви, че за пореден път избрахте да бъдете светнати. Ако не сме задоволили любопитството ни, разгледайте и другите ни интересни предложения, които имаме за вас.